Добре дошли, нощен готин влог от мен, Любен. Вие гледате Любен Левичаров влогс и днес е събота, не сутринта, а на обяд. Причината е едно малко по-дълго гости на едно съседско дете, което е момиченце на 8 години и с нея си досега играхме на телефон, билярд. Даже решихме да извадим и играта Монополи, която почти бях позабравил, но отново ми беше много приятно. И много други неща, даже показах как се работи с Siri на моя iPhone, надявам се да е било приятно. В това хубаво пролетно време, както виждате навън, цялото със сняг, ние ще излезем в Военната академия, който е един близък парк до нас, отново с нея, за да се поразходи малко, все пак може би последния сняг, надяваме се, който ще видим до лятото. Така че сега ще обядвам и после тръгваме. Прибрахме се от разходката и оставих моята малка приятелка в съседния апартамент, защото това приключва, може би за днес, нашите срещи. Надявам се наистина да ѝ е било приятно, може би не гледа влога, но все пак да се чувства поздравена. Сега продължаваме деня с други неща, а това, което вие виждате, са балоните от моят рожден ден, който беше преди точно седмица. Сега се закотвям в ето това ъгълче на дивана, защото почвам да правя новата месечна класация, която вие да гледате към края на първия канал. Може би няма да успея наведнъж, то е почти ясно, че няма да се получи, но взел съм ето там, виждате, имаме зарядно, отгоре да се подпра главата на кученцето, въобще ще бъде все пак приятна работа, така че нека да я свършим. Смятам, че ще ви бъде интересно да видите коя книга чета в момента. Казва се В дълбините на вековете и е от Любов Веронкова. Интересното е, че тази книга се отнася за Александър Македонски и е доста стара. Всъщност е от 88 година. Ето тук някъде на първите страници го пише, сега точно не мога да намеря, но по интересен начин е разказана историята на Александър Македонски, така че това е наистина нещо много яко. Сега продължавам да си я чета, за да видя какво става напред. След една доста обилна вечера, която хапнах, мисля, че е време за тренировка с моите две любими приятелки Гирите. Това ще бъде края и на днешния влог, наистина един доста хубав ден. Искам да ви кажа, че тази нощ ще сменя часовника с 1 час напред в 3 часа, така че утре, когато се събудя, отново ще снимам влог. Няма да бъде, например, 7 часа, а ще бъде 8. Малко време ще трябва просто да се пренастрои още нашата система. Но, както и да е, вие не забравяйте да оставите лайк за днешния ден, да се абонирате за канала ми с камбанка и да ме последвате в Инстаграма, защото там качвам много често сторита, всъщност всеки ден. Така че ще ви бъде, разбира се, от полза. Всички линкове са долу в описанието. Довиждане на всички! И ще се видим в следващия влог.